Добър ден, вие сте с предаването Неловимите, аз съм Илияна Шишкова. 150 българи са обявени за безследно изчезнали само през тази година. Над 60 от тях са деца, а съотношението мъже-жени е почти поравно. Данните са на сайта липсва.com, в който се публикува информация за изчезнали хора. От сектор издирване към МВР признават, че според техните данни, приблизително 920 души от години фигурират в бюлетините на безследно изчезналите. Кой и как търси мистериозно изчезналите българи? Отвлечена, похитена заради 500 000 лева откуп, продадена за секс робиня. Избягала от вкъщи след поредния скандал с родителите си. Такива слухове бродят из Перник вече цял месец. И всички те се отнасят до едно 18-годишно момиче – Мирослава. Тинейджърката изчезна безследно на 7 ноември вечерта, след редовната си тренировка по таекуондо. Мирослава може с една думичка да се опише. Тя е един боец и в живота си, не само в таекуондо. Много дисциплиниран човек, скромен. Единственото, което на мен ми прави впечатлен, ще ми е самодисциплина при нея. Когато я пускаме на спаринг, се е с момчета, пускаме. Тя от мен е почнала от 5-6 годишна възраст. Като човек и като състезател, лично много уважавам. Няма човек в миньорския град, който да каже лоша дума за момичето, нито да намери причина за внезапното изчезване. Докато в града не започнаха да витаят слуховете. Първият върна тинейджърката от дома, но само ако семейството на сестра й плати 500 000 лева откуп. Парите били малка част от 6 милиона лева наследство, което зети Борис Чолев получил. Крупната сума заработи баща му по време на престола си в Италия. Възрастният мъж обаче починал внезапно и печалбите от търговията с метали и имоти останала за сина. Просто не мога да си го представя това, защото малко ми звучи несериозно. Явно има някаква причина. Първите, които ми се обадиха, това беше сестра Елеонора, която от нея и нейни думи, че Мирослава е отвлечена, обадила се от телефона. И по това мисля, че въпреки, че се тиражира, че Мирослава не е носила телефон, мисля, че в нея имала телефон, даже с момчето, което тук последно ме чакаше мен да ме закара до къщи. Каза, че си е погледнала телефона и е казала, че трябва да се 8 без 5 да си е в къщи. И това са думите, които са от момчето. Иначе тук на тренировка за смяна, жива както винаги. Работи се по абсолютно всички версии, като се започне от напускане на дома по какъвто и да е повод и каквато и да е причина до отвличане. Искам обаче тук да поясня, че към момента няма събрани данни за това, че тя е била отвлечена. Месец след тези уверения от полицията вече са категорични. Мирослава не е отвлечена. Причината? Никой не е поискал откуп за живота й. Нито пък момичето е пращало съобщения за сума, която трябва да се плати за нея. Още по-малко достоверна се оказа версията, че е станала жертва на ромски клан от Кюстендил. Разследването продължава сериозно. Абсолютно всички служители от областната дирекция са включени в него, както и служители от главна дирекция криминална полиция и борба с организираната престъпност. Към момента лицето е обявено за издирване в Шенгенската информационна система, включително в Интерпол. Така че всичко, което трябва се прави, дано иска да бъде положително. Няма данни Мирослава да е напускала страната официално. Никой обаче не може да потвърди дали момичето не е минало границата с Гърция, Македония, Румъния или Сърбия само с личната си карта. При нас надеждата никога не спира. Всеки един момент се надяваме да приключи успешно избирането. Мистерия продължава да бъде и точното място, от което следите на момичето се губят. Възможностите са много. От вратата на залата за тренировки, през тъмните и неосветени стълби на спортния център към дома, дори улицата пред къщата, в която живее с родителите си, сестра си и зет си. Дни след изчезването и в града се заговори, че е пропускала да ходи в залата, тъй като семейството й не можело да покрие таксата. А повече от 10 години, три пъти седмично, между 6 и 8 вечерта, Мирослава е била с отборниците си. Поначало Мирослава, ако не може да си плати таксата, тя си идва пак на тренировки. Или трябва да е болна, или нещо друго да е станало, за да не идва Мирослава на тренировки. Сега всяко семейство е в затруднение в днешно време. Това не е причината едно от децата или някое деца, особено па Мирослава, да не идва на тренировки.
Не мисля, че това е била причината, когато е нямало. Заради тезата на треньора, че момичето е избягало, за да не чува поредния семейен скандал вкъщи, отношенията между него и семейството на Мирослава се нажежава. Причината за семейните драми най-често бил алкохолът, с който майка й Емилия имала проблеми. Случвало се дори пияна да присъства на състезанията на Мирослава. Може да е имало случаи, които не ми се иска да се коментират. След това е майката, това са родителите на Мирослава, каквито ще да бъдат, все пак са родители. Винаги са се грижили за нея, като малка се довежали, те са запалили тук бащата и майката, идвали, стояли са както сега родителите на малките. Мисля, че не е това причината нещо да се коментира за Мирослава и за техните родители. След изчезването на Мирослава, отлив от желащи да тренират таекуондо няма. Само се увеличил броят на родителите, които чакат децата си пред залата. Значи лично аз не вярвам в подобна версия. Нито ще е избягала сама. Версията също ще е отвлечена, така не ми се много нрави. Просто моята така версия, ли, което аз го мисля, попада в неопределен момент на неопределено място и се случва нещо. Повечето случаи според мен стават така. Поне за Мирослава, защото не виждам откъде, за какво да бъде отвлечена, за какво да бяга от семейството си, най-малко за сгадже или нещо, което не знам и да има тя, да е станала. Просто е попаднала в неопределен момент. Стадионът е второто любимо място на Мирослава след залата по таекуондо. Момичета от тези заклети фенове на миньор Перник, които не пропускат мач на отбора дори при гостуванията им на чуж терен. Момичето, нали, е една от нас и вече така го приехме, много, много надълбоко приехме нещата. И затова излязохме с тази декларация до министъра Цветанов и до медиите, нали, за да може този случай най-после да се така разнищи. Искаме да знаем какво става. Разбираш ли от футбол? Ами да, доста. Мимеш, че тя, доколкото знам, е добър приятел с футболисти на миньора. Да, Адриан Олегов, бивши футболист вече. Ние във всеки матч излизаме за победа и аз съм сигурен, че тя ще се върне жива и здрава и като дойде на стадион ще подариме победа. За победа играят и в сектор издирване на главна дирекция криминална полиция. Тук Мирослава не е поредният случай, а кауза. Защото мистериозното изчезване никак не прилича на случаите, когато родителите направо обявяват децата си за издирване, без да проверят обичайните места за игра. Родителите не познават така нито приятелите на децата си, нито къде обикновено се прилича, защото всяко лице има определено, значи, примерно събират се в еди кой си мол, или отиват еди къде си, или... Нали, има определен, да кажем, маршрут на движение или... За съжаление, родители не го познат. Даже ония ден имахме така един случай, беше дошъл тук един господин и между другото така сподели, че е бил на родителска среща и коментар така между родителите по повод, нали, поведението на децата им. И большинството също родители са изказали точно това, че те не знаят къде ходят децата, се събират на купон. Но къде ще бъде този купон? Примерно никой не знае от родителите. Мирослава е влязла в регистрите на МВР най-късно до 24 часа след като родителите й са подали сигнал за изчезването й. Освен актуалната й снимка са посочили хората, с които общува най-често, местата, на които обикновено ходи, както и евентуални мотиви защо би го направила. Ако не бъде открита, следващите 20 години ще стане част от статистиката за безследно изчезналите лица у нас. Съгласно законодателството на България, като минат 5 години от като лицето е в неизвестност, близките могат да подадат винаги молба в съда за образуване на дело за отсъствие и фактически обявяване на тъй наречената гражданска смърт, което ще позволи, нали, на близките да влезнат в владение на някои неща, които притежава безследно изчезналото лице. Което не значи, че издирването се прекратява. Нали? Това е просто един административен акт. Лицето се обявява за починало. Даже имали сме така един случай, който така лице се оказа живо след години в друга страна, а тук обявено по гражданска смърт.